Драги приятели, братя и сестри, голема радост е за нас, че трета година вече, откакто дружиме с вашия клуб и най-после станахме официално и побратими. Спомням си първи три години, когато за първи път дойдохте на наша турна сбирка в София. Това, което помня, е едно особено чувство. Носехте една пита кашкавал, ние имахме едно червено вино, седнахме, говорихме си, изпитах едно чувство, познато от моето детство. Нещо свързано с дома, с семейството, една топлота. Все едно, че роднини, преди много години, които не си виждал, ги виждаш. И така спонтанно, още след на третия ден след тази среща, ние една групичка бяхме вече в Пирот, намерихме една топла атмосфера, чухме едни песни много близки до нас и всъщност Ротари помогна за нас да преоткриеме един братски, близък народ, който чувстваме много близо до нашите сърца. Вие самите знаете нашата дружба и нашата връзка и нашите отношения, колко спонтанно, колко естествено и човешки се развиват в едно топло приятелство, в едно братство. Аз съм уверен, че това, което започваме, е нещо много истинско. Това, което правиме, ние градиме мост между нас, между нашите семейства, между нашите градове, между нашите страни, народи, мостовете на топлите, братски, човешки отношения. Благодаря ви, че сме тука, благодаря ви за гостоприемството, благодаря ви за всичко, което правим заедно. Благодаря ви, приятели, от сърце.